Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Черно море. Съдът нареди общинска полиция да се оттегли от входовете на морската градина, съобщиха от пресцентъра на общината. С разпореждане на административния съд се задължава началникът на звено общинска полиция да прекрати предприетите от служителите действия по ограничаване на свободното придвижване на граждани с лични и служебни автомобили до обектите в местността Салтанат. Това съобщиха от пресцентъра на община Варна. С това решение сагата с достъпа на автомобили в морската градина на Варна продължава, въпреки че на 11 януари Върховният административен съд остави в сила решение на административен съд Варна от 20 юли 2015 година. В мотивите на първата инстанция се казва, че забраната за преминаване и паркиране в историческото ядро на морската градина и в целия приморски парк е установена по силата на закона за движение по пътищата, а спазването ѝ е безусловно и независи нито от волята на административния орган, в случая кмета на община Варна, нито от тази на гражданите, като за нарушенията са предвидени административни наказания. Пак в същото решение се казва, че след анализ на начина на трайно ползване, експертите са установили, че всички имоти с асфалтово покритие на територията на местността Салтанат са алеи. Община Варна ще обжалва последното разпореждане на съда, въпреки че това не спира изпълнението му до произнасяне на по-горната инстанция. Центърът на Варна вече има напълно обновена пешеходна зона. Финансирането на ремонтните дейности е на стойност 3 милиона и 300 хиляди лева. Преди ремонта граждани, архитекти и инженери дадоха 150 предписания за отстраняване на различни дефекти. Пешеходният ринг от Севастопол до входа на морската градина във Варна вече е напълно обновен. Ремонтът на пешеходната зона беше част от 9 проекта за модернизация на центъра на Варна. Преди ремонта бяха издадени 150 предписания от граждани, архитекти и инженери за отстраняване на различни дефекти. Доста добре изглежда всичко. Надявам се да се задържи така и така. И за сега тук големите улици горе-долу, нали, нещата почнаха лека-полека да ги оправят, но и малките улички, така нататък, нали, тук е хубавата част, всичко се вижда, но останалата част е много зле положението. Ами добре, но качеството на полагане на настилките не ми харесва. По-малко да се оправят улиците и в по-вътрешната част, малките улички, не само главните улици, защото забелязвам, че е съсредоточено всичко по главните улици. Главните артерии, а пък вътре друг голям проблем е паркирането. Нещо ужасно. То не може да се реши веднъж. Финансирането на ремонтните дейности е на стойност 3 милиона и 300 хиляди лева. Бяха подменени подземните комуникации на пешеходната част на булевар Сливница в отсечката от Севастопол до входа на морската градина, както и на улиците Преслав и Сан Стефано. Водопроводната система, подземните трасета на комуникационни компании и електрическата мрежа също бяха подменени. Точно преди сезона така много атрактивно всичко стана и бързо. И не само за алеята, общо така един така много хубав подем има за разкрасяване на Варна. То винаги има какво да се изисква, но това, което се прави за сега, е много обемно и много хубаво за града. Тук ми харесва на център. Дупките най-вече по малките кварталчета да се запушат. Много атрактивни за варненци и гости на града са поставените скулптури на влюбени делфини. Очарование в атмосферата на морския ни град внася и гербът на Варна в близост до входа на морската градина. 62-годишен мъж е загинал при пожар в Девня. Сигналът за огнената стихия е получен днес около 10:30 на телефон 112. Пламъците са тръгнали от стопанска постройка в частен имот. На място са изпратени 3 пожарни автомобила. Пожарът е обхванал и първи етаж от къща. Загиналият е бил вътре в постройката. Причините за възникване на пожара се изясняват. По случая е образувано досъдебно производство. Към останалите теми, двойно увеличение на болните от варицела има във Варна. За януари 2015 случаите са 315, докато в първия месец на тази година са над 600. Това съобщи за телевизия Черно море доктор Анка Баева, началник отдел противоепидемичен контрол в регионалната здравна инспекция в града. Взимат се всички мерки и за вируса Зика. Бум на болните от шарка отчитат от регионалната здравна инспекция във Варна.
В сравнение с януари миналата година увеличението е почти двойно. 315 са били болните тогава, докато в първия месец на тази година са били 606. Една от причините е, че в България няма ваксина за децата срещу варицела. Тя се разпространява много бързо по въздушно капков път. Тя има такава цикличност, че на 5 години примерно или малките периоди се увеличава, защото просто има натрупан горивен материал, така го казваме ние, много деца, които не са боледували. След това намаля за няколко години и отново на 5-7 години отново се увеличава. Се натрупат, да, има такъв бум. Осложненията при варицела са много редки и в общи линии протича по-леко. Три са грипните щамове през тази година, които ни атакуват. Най-разпространен е свинският грип, а случаите на Швейцария и Виктория са най-малко. И трите протичат сравнително еднакво. Взимат се мерки и за вируса Зика, който е много разпространен в Южна Америка. При нас съществува такова звено, медико-санитарна охрана на границата и ни следим за внос на такива заболявания. На хора, пристигащи в примерно нашата страна, с някаква подобна симптоматика, идващи от тези страни. И евентуално такива хора се изпращат в лечебните заведения за изследване или и за лечение, ако се налага. Зика се пренася от два вида комари. Тигровият е единият от тях, а той се среща в Бургаска област, също така и в Пловдив, Монтана и Стара Загора. Според доктор Баева са взети всички необходими мерки. Строителството на магистрала Хемус ще се забави поне с една година, заяви Радан Кънев. Според него това ще нанесе преки тежки вреди на Варна и целия североизточен район на страната. Във Варна лидерът на ДСБ коментира прекратените от правителството обществени поръчки. Две от най-големите прекратени обществени поръчки са пряко свързани с Варна. Едната е за магистрала Хемус, а другата е рамковият търг за градската инфраструктура на Варна. Според лидера на ДСБ Радан Кънев трябва да се постави въпросът кой е виновен. Номерът, че се прекратяват изрядни обществени поръчки, просто няма как да мине. Очевидно е, че става дума за поръчки с нагласена конкурсна документация, за поръчки с предизвестен победител и то сред най-известните олигарсия в страната, което означава, че някой е направил такава документация нагласена. Някой е подготвил менте обществена поръчка. И този някой е нанесъл огромни вреди на българските граждани. От данните, които имаме до момента за над 1,7 милиарда прекратени поръчки, може да се направи извод, че над една трета от всички публични поръчки у нас са нагласени, за да обслужват олигархията. Кръговете около ДПС и Пеевски, заяви Радан Кънев. Прекратяването на поръчките може да е добра новина, но само по себе си не е решение, каза още лидерът на ДСБ. Според него трябва да се разследват причините и е необходима законодателна инициатива, която да не допусне подобно нещо и в бъдеще. ДСБ и Гражданският съвет са внесли предложения в парламента, с които може да се прекратят тези практики. Включително предложението България да изгради силна независим антикорупционна прокуратура по румънски модел, която да включва перманентен надзор върху ключовите обществени поръчки. Тези с голяма стойност и висок обществен интерес. По думите на генерал Атанас Атанасов го нарекохме български Олаф. Според Радан Кънев, новият закон за обществените поръчки с нищо не е по-добър от стария и отваря 8 нови корупционни врати. Холдинг Варна АД учредява 4 стипендии за български студенти в специалност туризъм на обща стойност 6000 лева. Стипендиите ще бъдат предоставени чрез фондация Свети Свети Константин и Елена. В края на март ще бъдат обявени имената на двама студенти, които ще получават стипендии през летния семестър на учебната 2015-2016 година. Размерът на всяка от стипендиите е 1500 лева. Срокът за подаване на документи е 15 март. Фондация Свети Свети Константин и Елена реализира от 2014 година стипендиански програми в различни области. Туризъм, здраве чрез СПА, социално дело и социален менеджмент, изкуства. Информация за стипендианската програма можете да откриете на сайта на фондацията и на нейната Facebook страница.
И още от емисията пенсионерите намаляват, разходите за пенсии растат, отчитат от Националния осигурителен институт. Причините са по-високият размер на новоотпусканите пенсии и осъвременяването на сумите по швейцарското правило с 1,9%, както и отпуснатите за Великден и Коледа по 40 лева добавки към най-ниските пенсии. По-малко пенсионери и по-големи разходи за пенсии отчита към края на декември Националният осигурителен институт. Разходите на НОИ за пенсии и обезщетения през миналата година са около 9,8 милиарда лева. Увеличението е с 271 милиона спрямо 2014 година. В същото време общият брой на възрастните хора продължава да намалява, въпреки че миналата година заради спряната пенсионна реформа отново имаше значителен ръст на новите пенсионери. През миналата година НОИ е изплащал пенсии на средно 2 милиона и 200 хиляди българи, което е с близо 4200 души по-малко спрямо 2014. Причината за по-големите разходи, въпреки намаляващите получатели, са две. По-високият размер на новоотпусканите пенсии и осъвременяването на сумите по швейцарското правило с 1,9% от миналото лято, както и отпуснатите за Великден и Коледа по 40 лева добавки към най-ниските пенсии. Според разчетите, осъвременяването по швейцарското правило от второто полугодие на 2015 година е струвало малко над 94 милиона лева. За тази година планираното увеличение е с 2,5%. И през 2015 година НОИ е в преразход с около 140 милиона лева. Над половината от нужните средства са дошли от бюджета, а не от осигуровките. Повишава се контролът при добива и извозването на дървесина. Чрез съвместни проверки между Изпълнителна агенция по горите и Изпълнителна агенция автомобилна администрация се цели проследяване на законността на дървения материал и на претовареността на превозните средства, които осъществяват транспорта. Изпълнителна агенция по горите и Изпълнителна агенция автомобилна администрация ще работят заедно за повишаване на контрола при добива и извозването на дървесината. Двете институции сключиха споразумение за сътрудничество при пресичане и предотвратяване на нерегламентирани превози на дървен материал. Съвместната дейност ще повиши ефективността от контрола, съвместни проверки освен на законността на дървения материал и на претовареността на превозните средства, които осъществяват транспорта. Целта на общите действия е да се обедини отговорният експертен ресурс в общо разрешаване на проблемите, свързани с превоза на дървесина и като част от превантивните мерки за защита на пътната инфраструктура. Предстои да бъде определен ред за обмен на информация между Изпълнителна агенция по горите и Изпълнителна агенция автомобилна администрация. Само за седмица инспектори на Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури са извършили 267 проверки в страната. При тях са съставени 14 акта за установяване на административно нарушение. Иззета е 237 кг риба, която е върната във водата. Конфискувани са 7570 метра мрежи и риболовни принадлежности. В периода от 12 до 18 февруари са издадени 185 билета за любителски и 230 удостоверения за стопански риболов. Варненските пчелари очакват нова трудна година. Медът има себестойност от 5 лева, но изкупната му цена не надвишава 4,60. От сектора отчитат като проблем и масовите отравяния, които се дължат на използвани препарати при отглеждане на пчелите. 2016 година също се очертава като тежка за пчеларите в област Варна. Това коментира шефът на местната структура Атанас Каракашев. Според него медът има себестойност 5 лева, но нещата са така организирани, че изкупната му цена не надвишава 4 лева и 60 стотинки. Той разчита тази година пчелите да избегнат масовите отравяния, които се дължат на използваните от някои арендатори препарати. Това е от големите проблеми в бранша, коментира Атанас Каракашев. Първата е химията, после идват кражбите. Уточни, че в последните години много пчелари решават да използват европейски програми. Поради липса на опит и компетентност обаче, пчелите им не оцеляват и често колегите му ги възстановяват по престъпен начин. Няма как да се развиваме при положение, че пчелният сектор е останал на лоша основа, завърши Каракашев. Януари е най-топлият месец в света, в историята от 137 години насам. И това
Само месец след като 2015 година беше обявена за най-горещата година от 150 години. На Северния полюс температурите вече са между 2 и 7 градуса по-високи от средните за този период. Още новини от света в следващата хроника. Лондонският кмет Борис Джонсън обяви, че ще продължи да агитира за излизане на Великобритания от Европейския съюз. Джонсън е много влиятелен член на консервативната партия. Въпреки направените от Дейвид Камерън договорки с Европейския съюз, кметът ще продължи да настоява за Брексит. Искам по-доброто за народа на тази страна, за да бъдат спестени пари и да се върне контролът, добави Джонсън. По думите му е било агонизиращо трудно да вземе това решение, с което се противопоставя на британския премиер. Австрийското правителство свиква извънредна среща на вътрешните и външните работи на страните от Западните Балкани, за да се постигне координация при ограничаването на миграцията. На срещата е поканена и България. Поканата е изпратена от австрийския министър на вътрешните работи и министъра на външните работи. Целта е да се уточни политиката спрямо бежанците по така наречения балкански маршрут, след като властите във Виена въведоха ограничения и дневни квоти по границите си. Руският министър на външните работи Сергей Лавров и американският държавен секретар Джон Кери досъгласуваха по телефона режима на прекратяване на огъня в Сирия. Лавров и Кери са провели снощи още два телефонни разговора. Режимът на прекратяване на огъня няма да се отнася за групировки, признати за терористични организации от Съвета за сигурност на Организацията на Обединените нации. Сред тях е и Ислямска държава. В утро в нашия град на 23 февруари очаквайте, дойде ли краят на автомобилите в Морската градина, ще научим в 7.40 от Тодор Иванов, заместник кмет на община Варна, по въпросите на сигурността. За бизнеса, политиката, за пътя към президентството, горивата и лекарствата, откровено с Веселин Марешки. Това ще научим от варненския бизнесмен в минутите след 8 часа. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешен 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Разделяме се с пожелание за хубава и спокойна вечер. Останете и с прогнозата за времето.